Может быть, ты изъяды, я твой гулям. Абе, по-добре... Абе, по-добре, тате, да няма питаме, че някои са отровни. Да, пашката. Като скамшик. Почти, тате, колкото ти имаш в двора. Тук мишлета така. Ама ги няма. Ето големи мишки. Това се казва деку. Това е деку. Тая вече може спокойно да те глътне крис. Виж колко е голям. Ди, тази пък е още по-огромна. Виж колко е сърдит. Как гледа сърдит. Три си стой питата. Добре.
Идвам. Я виж къде се качва.